Средно в страните от Европейския съюз около 23% от студентите работят и учат едновременно. У нас те са около 5%. Какво трябва да знаят студентите преди да постъпят на работа и каква е разликата между граждански и трудов договор? Ще разберем сега от адвокат Николай Стоянов, който включваме на живо. Добро утро, адвокат Стоянов. Добро утро, надяваме да се чуваме. Чуваме се, да. Кажете ни сега, всъщност основният въпрос е на трудов или на граждански договор. Трябва да започнат своята работа студентите, при положение, че все още не са завършили висшето си образование. Съдебната практика и правната юриспруденция дават категоричен отговор на този въпрос и то е категорично работа на трудов договор. Това е най-голямата възможност даден студент, даден млад работник да защити своите права. Затова аз препоръчвам студент, който започва тепърва своята трудова дейност, да стори това с сключването на писмен трудов договор. Те наречените граждански договори, договори, които са по закон за задълженията и договори, които са по търговския закон, това са договори за изпълнение на една конкретна дейност. Това може да бъде свързано с даден студент, ако той участва в някакъв проект и има една конкретно поставена задача. Но когато този студент изпълнява някаква трудова функция, има работно време, работно място, има едно трудово възнаграждение, което се заплаща периодично на някакво определено число на месеца, тогава вече говорим за трудово правоотношение. И не случайно, когато един млад човек влиза в пазара на труда, е много важно той така да защити правата си и да попадне на работодател, който е добросъвестен, за да може от тук насетне той да има нагласата, че неговите трудови права са защитени. Да, обаче адвокат Стоянов, много от студентите, знаете, учат и работят едновременно. Това означава, че трябва да се явяват и на изпити. Ако работодателят им каже, ти си на трудов договор и трябва да бъдеш на работа, няма да те пусне за изпит. Къде е баланса в тези правни отношения? Разбира се, Кодексът на труда не е чак толкова негъвкав, както много хора си мислят. Има такава правна възможност. Законодателят дава възможността да се изключи, както от една страна, говорим за конкретния случай за един студент, трудов договор за определена част от работното време, т.е. за 4-часов работен ден, за 2-часов работен ден. Също така законодателят дава възможност да се изключи трудов договор на гъвкаво работно време, т.е. самия работник или служител може да определя в коя част от работния ден да полага своя труд. Също така на студентите, които са ваши зрители, препоръчвам за тези дейности, които е възможно да използват и правната възможност да работят и от разстояние. Всички тези комплексни неща, които ви казвам, могат да бъдат съчетани с ангажираността на един студент. Да не забравяме и сумираното изчисляване на работното време, което също дава възможност за една по-голяма натовареност в определени дни и там, където студента в качеството му на работник или служител има изпити, има ангажименти към университета, да работи в определени дни от месеца, в по-голям обем и в по-малък в други дни от месеца. Така че тази форма, за която говорим, наличие на студент, наличие на негови задължения към университета от една страна и задълженията му към работодателя, може да се съчетае. Адвокат Стоянов, нека сега с вас да изтъкнем какви са различията между трудовия и граждански договор и всъщност по-големи ли са рисковете при гражданския договор? Категорично, както ви казах, когато имаме елементи на трудов договор, законодателството е категорично и тук контролните органи не правят компромиси. Когато говорим, както казах и по-рано, за едно работно място, за определено работно време, за едно възнаграждение, което се плаща периодично, тук говорим за трудов договор. Трудовият договор гарантира в пълна степен правата на работника или служителя, респективно на студента, защото в този случай имаме осигуряване за абсолютно всички. Да, ако обаче се съгласят все пак да сключат или поне по някакво взаимно съгласие заедно с работодателите се разберат да сключат граждански договор, тогава какви са рисковете? Вижте, гражданският договор най-малкото, което няма да даде на един студент възможността да получава обезщетение за безработица. Няма да бъде осигуряван няма да има осигурителен стаж, който да му послужи след време за пенсия. Разбира се, те наречения граждански договор, който е договор по ЗЗД, най-често дава възможността на един млад студент дори и при изпълнение на този граждански договор да протърси правата
делата си в съда във връзка само единствено за получаване на възнаграждението, което са си договорили. Но тук дори, не дай Боже да ни говорим, но все пак да споменем, не можем да говорим и за трудова злополука, нещо, което дава като защита трудовия договор. И на финала на нашия разговор, ако много от студентите, които сега ни гледат, си кажат, ами аз ще отида и ще говоря с моя работодател, искам да бъда вече на трудов договор, не на граждански. Каква е процедурата, може ли да стане тази смяна? Изначално, когато имаме трудово правоотношение, но същото не е оформено с трудов договор, както вие казвате, с граждански, във всеки един момент, както студента може да поиска от своя работодател да се сключи трудов договор, така и съществуват и правомощия на контролните органи на инспекцията по труда с едно постановление по Кодекса на труда да обявят това правоотношение за трудово. Но моята препоръка е на вашите зрители, които са студенти, там където полагате труд с елементи на трудов договор, на трудово правоотношение, да изискват този писмен трудов договор. Нека младите да поемат своята отговорност за тая държава, защото тя ще бъде тяхна. Благодарим ви много, адвокат Стоянов, за всички тези разяснения, за полезните съвети, които дадохме и на студентите.